Здравейте! Преди няколко дена пуснах клип с началото ми за налепене на плочки. Честно казано, много е гадно. Абсолютно. Както препоръчах тогава, да си търсите майстори. Не знам дали ще можете да видите. Горе-долу съм ги поналепил. Имам доста дефекти. Ето тук е един от главните. Ето точно тази плочка, която настъпвам. Натиснах я надолу, по-надолу, не се съобразих. Но просто не ми позволяваше да направя замазка, за да си изравня нещата. Както и да е. Изкъртихме малко, поналепихме и горе-долу се получи това. Не е кой знае какво, но като цяло съм си спестил 200-300 лева, но пак препоръчвам, ако по-добре е да си търсите майстор. Нали, който си разбира, да си го направи като хората и така нататък. Сега ми остава фугиране. Ще си забъркам сместа и ще фугирам. За съжаление няма да ви покажа как си я бъркам, защото още ни е за първи път и не искам да се избавям сега пред вас. Но ще ви го покажа в крайния вариант. Фугирам. Ето, сложил съм си фуга 5 мм. Много хора ме питат защо, ами искам да се вижда фугата, да се отличава. Да се вижда фуга. Даже имах намерение да е ярка фуга, за да контрастира на самите плочки. Те са бели, сиви или нещо от този сорт. Сиви. Бяло-сиви. Все там. Кой както му харесва, така. За целта съм си взел фуга и едни котки. Ако обичате котки. За целта съм си взел фуга на церезит за влажни помещения, бани и другите им подобни. Silver. Ще я забъркам и ще ви я покажа в следващия си клип в готово положение. Чао за сега.